Привет от летище София! Имах две основни цели в сферата на бягането, които си бях поставил да изпълня в рамките на годината. Една от тях, както повечето от вас може би знаят, приключи успешно. Ком Емине. А втората предстои след около 24 часа и след малко излитаме натам. Signore e signori, buona giornata do Bergamo. Il prossimo punto è Milano. Inače казано, пристигнах в Италия и следващата точка е Милано. Е, не. Това не е истина. Това не е истина. Този човек просто е насякъде. Какво правиш тук, бе? И тя? Какво правиш тук, бе? Няма отърва на отърва, брат. Няма отърва. Така ти е съм, брат. В Италия дойдох, той пак тук. Просто писта ми, разбираш? Просто ми омръзна. На мен е ли. Знаеш кое е другото нещо, което ми омръзна? Да те поздравявам за рождения ти ден в мои видеа. Ей го, момчето пак има рожден ден. Отново тази година. Хайде, жив и здрав да си. Дългосрочни пожелания няма да ти отправям. Нека да се фокусираме върху това успешен финал. Благодаря ти и на теб. Ами хора, пристигнахме в Милано. Мислих, че Данилката ще черпи чак до вечера за рождения си ден, но седнахме набързо да хапнем по една салата, понеже имаме още един час до следващия транспорт. И крайната ни точка е след 4 часа пътуване с автобус до Курмайор. Така че хапваме и продължаваме по пътя. Малко екшен. Част от пътя на метрото е блокиран и трябваше да сменим по най-бързия начин с автобус и сега отново в метрото. И ако хванем следващия автобус за Курмайор, ще бъде много на ръба. Нука, как върху рождения ден? Как се прекарваш? Чакам. Почакаш. Много бързане и накрая се оказа, че час и половина за закъснение ще има автобуса и поредно кафенце. Очертава се доста дълъг ден. Welcome to Курмайор. С това завършва ден 1, който премина изцяло в пътуване от сутринта до вечерта, точно преди да се стъмни. Пристигаме. Сега трябва да намерим хотела си, но вече ще е тъмно, за да ви го показвам, така че това беше за днес. Утре ще ви покажа местенцето, на което сме отседнали и гледките, които ще се открият покрай нас. До утре! Добро утро! Първо утрин от Курмайор. Хора, искам да ви кажа, че тук е жестоко. Навсякъде е абсолютен разкош. Където и да се обърнеш, гледките са... Вау! Станахме сутрин рано, направихме една бърза тренировка. И това, което е добре, че направих,
или по-точно, че не направих, е, че не взех камерата. Първо, защото нямаше да стане никаква тренировка и щях да спирам на всеки 10 метра, за да не пропусна някой ъгъл към някой хълм. И второто е, че предпочитам да запазя този момент за след старта и тогава да започна да сварата на всичко около нас. Сега закусваме набързо и ще направя някои кадри на мястото, в което сме се настанили, да усетите енергията, след което отиваме на разходка и ще видим. Животът е никак лесен. Имахме поне един такъв и в България. Все още не мога да повярвам как е възможно да нямаме един хеликоптер. Както и да е, закусихме и чакаме автобус за Шамони. Решихме да направим днес една разходка, понеже след състезанието не знаем в какво състояние ще сме и дали изобщо ще имаме желание за разходки. Надявам се да, но все пак днес ще отидем до Шамони и ще се качим до най-високата точка, до която може да се стигне с лифт, максимално близо до Мон Блан. Мон Блан. Bonjour. Няма да обръщам камерата към Мон Блан, стигнем горе, директно там. Да го виждам. Сменяме лифта на височина от 2260 и следващата точка вече е на 3800. Най-горна станция, височина 3800. Аз го виждам. Искате ли да го видите? А? Искате ли? Да обърна ли? Да обръщам ли? Данил, да обръщам ли камерата? Кажи. Не. Dude, what the fuck? Казваш и я обръщам. Още не. Да обръщам ли? Да, бе. Ще обърна. Обърни. Ще броиш ли? Едно, две. Три. Добре, айде, обръщаме. Айде. Мон Блан. Тази височина, близо 4000 метра, като направиш 5 краски малко по-бързо нагоре, имаш чувството, че си пред припадък. Вау! Я да видим от другата страна, посока Шамони. We'll be right back.
хора. Това беше днешната разходка от Шамони и качването ни до Монблан. Беше наистина вълнуващо. Това беше и от днешния ден. С това му слагам края, защото след половин час се прибираме към Курмайор, където трябва да видим как седят нещата с екипировката ни, да подготвим пробно дали всичко ще се побере в раенчките, понеже изискванията са огромни. Казвам ви, огромни. Искат супер много неща и честно казвам, това ми създава малко напрежение, но все пак се надявам, че нямам нещо, което съм пропуснал. Наближава, старта наближава. Ще се видим утре, където са проверките на екипировката. Имаме запазен час между 3 диапазона между 15 и 17 часа. След което старта е в полунощ срещу 22 срещу 23 август. До утре! Some people will use a symbolism of the relationship of God to the universe, wherein God is a brilliant light, only somehow veiled, hiding underneath all these forms that you see as you look around. So far, so good. But the truth is funnier than that. It is that you are looking right at the brilliant light now, that the experience you are having, ordinary everyday consciousness, pretending you're not it, that experience is exactly the same thing as it. There's no difference at all. And when you find that out, Zack. Взехме пакета, минахме проверките нормално, всичко премина безпроблемно. Готови сме, готови сме за старта на UTMB. Отиваме да си почиваме и до вечера, точно в полунощ, стартираме. TDS 145 км. Зовени. Отправяме се към старта. Като няма таксита, пешачка. 3-4 км до него. Тъкмо да ги закръглим евентуално на 150. Стартирахме. Около километър сме още в Курмайор, след което започваме баирите и след 10 км ще бъдем на 2500. Ами хора, така изглеждат пунктовете. Много добре заредени, всичко е супер. Единственото, с което съжаляваме, че стартираме нощно време и не мога да ви покажа в момента някакви страшни гледки, така че няма да има някакви сериозни включвания, даже по-скоро може би няма, освен ако няма нещо интересно на следващия пункт, ще отбележа, че съм там и вече ще се видим малко повече на сутринта по изгрев слънце. До тогава! След малко денят настъпва
и ще направя един разбор на изминалата нощ. Случайност или не, светлината дойде точно на това място. Добро утро, точно за втори пункт. Преди няколко минути слънцето изгря. Всъщност не е, но вече е светло. Като тайма за този пункт е 8.30. В момента е 6.20. Така че движим се много добре за момента. Зареждаме набързо. Продължаваме напред. Вече официално ви казвам добро утро. И мисля, че това е перфектният момент. Точно когато слънцето вече огрява част от върховете. Няколко думи за нощта. Започвайки от старта. Много адреналин. Много хора. Всички изглеждат много подготвени. Въпреки цялата емоция, мисля, че все пак се умях да тръгна с добро темпо, т.е. без да се изхвърлям бавничко. А то всъщност нямаше и много възможност за натискане, понеже около 20-25 км просто бяхме човек за човек. Магистрала от хора, което в нощта беше доста красиво. Виейки се по пътеките, всички тези светлини непрекъснати, беше много хубаво. Имаше моменти, когато беше доста студено. Изкачихме две места до около 2700-800 метра. И точно в този момент направих една много нелепа глупост. В момента, в който тръгнах да си обличам ветровката, слагайки я върху раницата си с пълните бутилки, в един момент усетих отвътре, че нещо ми става супер ледено и мокро. И осъзнах, че всъщност след като съм закопчал ветровката, тя е притискала биберона на бутилката ми и може би около 200-300 грама са се изляли върху блузата ми и не беше никак приятно, честно казано. Но след това слезнахме бързо, така че ситуацията се нормализира. Последните 10 км в определено ситуацията вече е малко по-различна. Има място да се диша. Пътеките станаха по-широки за момента. И се очертава един прекрасен ден. А що се отнася до Данил? От втори пункт вече не сме заедно. Ние сме се разбрали още от началото, че всеки си действа така, както му е кеф. И за момента той е някъде назад. Надявам се, че ще намери своето темпо и ще успее да завърши. Понеже не съм сигурен, че тръгна много разумно. Имаше едно-две места, в които се изряза по такъв начин, че дори и на мен ми беше трудно да го догоря. Но все пак се надявам всичко да бъде окей. И с него, и с мен. И след колкото и време да е, да прекоси марката в Шамуни. А между другото забравих да ви кажа, че в рамките на нощта минахме около 35-7 км. И вече се спускаме до следващия пункт. Има само надолу около 15 км. 50. Та смятам тук малко да настъпя така. По едно време ми се беше приспало, но с настъпването на деня ситуацията се промени коренно. И мисля да дръпна няколко позиции. Няколко стотин позиции.
понеже тук е така, решиш ли да изпреварваш, хората са много близко един до друг и минаваш много хора. Съответно обаче също става и когато спреш за 2 минути 200 позиции назад. Така че, стратегия. Това спускане до 700 метра. Започваме изкачване до 2700. Първи голям пункт. Мисля, че дроп беговеца. Тук аз нямам такъв. Пълня вода. И продължавам. Но пък нека да надникнем. Да погледнете и вие какво представлява голям пункт. Много приятно място, пианиста. Много хора. Много приятно място. Пианиста беше супер. Часа е 8:30. Слънцето вече е доста силно. Доста силно. Възползвах се от тази чешма. Може би е последната. Преди малко бяхме там долу, вече сме тук горе. Интересна логика. И продължаваме нагоре. Сяда малко да си почина, че 55 км не съм сядал изобщо. На първите три пункта сипах вода и бързо хапнах за 2-3 минути по нещо и се изстрелвах. Но тук на тази малка сянка малко ще си почина, понеже вече излизаме наголо на високото и може да няма много сянка, така че ще се възползвам. It's not easy. No, no, it's not. Good night. Ça va? Oui, ça va. Et toi? Ça va. I found the best place. Yes, certainly, I understand that. I need it. Мъка. Трудно доста, много красиво. Много. Ето ги. Амбарица. Голям купен. И един парапланерист над тях. Картинка. Няма пункт, но има нещо като магазинче. Скъпо магазинче, но толкова нужно, че си нямате идея. Това е друго нещо. Презаредихме батериите малко. 5-10 минути почивка. И продължаваме. Следващия пункт е чак след 10 км. Но само вижте. Само вижте. Не само аз съм видял голям зор с този баир, но още много други. Тази гледка, която преди малко видяхте слегналия човек, беше на всеки 100 метра. No, no, no.
дори имаме малко въженца. Мисля, че по принцип няма нужда от тях, но може би са направени за такива като мен, които с едната ръка държат камерата постоянно. Така че благодаря. Ай хора, почти до следващия пункт съм. Спускането приключи. И предполагам това, което е пред очите ми в момента, е наградата за цялото това изпитание, което преборих последните няколко часа. Ето го. Vamos, vamos! Vamos! Моте Бианко. Цяла вечност до този пункт. Тук определено смятам да спочина малко повече. Следващата катерушка. Тие хора изобщо не си играят. Обърнах и този баир. Още малко. А от деве слезнах. Не от този първия, който е фронтално, а зад него. С онзи острия ръб. До него беше онова обратното изкачване. От 700 метра до него. Стена след стена. Яко. През деня ме следяха как се движа и ми споделиха, и положението беше много добре, изобщо не съм очаквал. Дори в около 50-я километър съм бил в моята възрастова група около 100-на позиция, и по време на спускания съм дърпал между 100 и 200 души. Половият след това са ме догонвали на изкачване, но явно на спускане ми се получават нещата. Но вече става доста тегало. Опитам се да не си го казвам всъщност извън обектива на камерата, но просто искам да съм обективен и да споделя с вас ситуацията ми такава, каквато е. И знаете, че не ми е никак лесно, но не е добре и да се отказва, човек. Откажеш ли се веднъж, започваш да го правиш и в други сфери на живота. Така че ако ще и да съм последния финиширал, 44-я час, трябва да стигна до финала. Never die when the world is calling you. Can you hear them screaming out your name? Едно включване с малко добри новини. След последните 20 км и няколко часа, в които се чувствах доста зле, сега ситуацията като че ли се понормализира. Залъгах мозъка, имам си финтовете, но този път наистина ми беше доста трудно да го направя. Отне доста повече време от обикновено. Преди километър имахме пункт, на който все пак мислех да
легна и дремна, понеже не съм мигвал за минута дори. Но след 7 км и половина там, колкото разбрах, има обособени места за спане и смятам да се възползвам. Legends never die. They become a part of you. Every time you play far reaching greatness, relentless you survive. Какво става, какво е това посрещане? Ще кажеш, че тук е финала. Сега искам да се лягам малко. Пробвам да поспи малко. Не съм сигурен, че ще успея, но поне ще затворя очи и ще се опитам да се отпусна малко, защото определено имам много да спи. Един час и продължавам още 50 км. Подремнах около час сумарно за 2 часа, които бях тук. Хапам още веднъж и тръгвам. Стартирам отново точно в 0 часа. 24 часа след самия старт. Да видим колко време ще ми отнеме за оставащите 52 км. Стои 5 км. Едно пункчо. Взема малко енергия и сега предстои едно голямо изкачване и отново прехвърляме 2000 метра. Но е едно от последните. 115 км. Добро утро. Още един изгрев. Днес като че ли е малко по-приятен от по-добро място. Имаме и гледка към Мон Блан. След пункта в вилната зона на Шамони, мисля, се изкачихме долу място с гледка към Мон Блан. Сериозно изкачване, като почти за финал. Направихме едно 1500 денавигация, сега имаме още 1000 спускане и финал в Шамони. Но това са още 20 км. Подозирам, че последното изкачване ще бъде това. Организаторите искат за финал да ни открият гледка към Мон Блан. Което е супер като идея, но аз този ден го видях. Качих се с лифта отгоре. Не мога ли да спусна директно към Шамони? Ще го изкачим, ще го изкачим. Щом трябва. Аз си знаех,
серпентинки догоре. 1200 метра положителна денивелация. И това ще бъде последното изкачване. Ще стана точно 9200. Точно час и 5 минути. Айде, продължаваме. Това е 130 км. Гранде финале, хора. Влизаме в Шамони след километър и половина и директно към арката. Това е уникално. Цяло ще му видят пляска. Кажа някой с няколко думи преживяното. Здравейте, хора! Около 15 часа след финала на състезанието опитах се да поспя след две безсънни нощи. Все пак поспах малко, въпреки че трудно си намирах място. На силна удовлетвореност. Все още асимилирам това, че бях изтеглен за участие на UTMB, че участвах и че го завърших. Гарантирам ви, че изброените неща се случват изключително трудно и е нужен доста късмет за всяко едно от тях. Поздравленията по телефона продължават. Вчера ви казах, че днес ще споделя няколко думи за състезанието, но все още ги нямам, което за хората, които ме познават, знаят, че не се случва често. Емоциите бяха много и все още ме държат. Единственото, което искам да направя сега, с което ще сложа
край на това видео и цялото ми приключение е да благодаря. Да благодаря на всички, които ме подкрепяха, всички, които ми пожелаха успех преди състезанието, даваха ми кураж и по време на него. Записвам това около 15-16 часа след състезанието. Съобщенията от познати приятели и хора, които не познавам, са толкова много. Поздравленията са толкова мили и искрени, че това, колкото и да правиш всичко само и единствено заради себе си, това внимание определено дава кураж и вдъхновява. Благодаря на всички. Благодаря. Щях да забравя. За хората, които се чудят къде е медала и защо не го показвам, на UTMB медали няма. Но пък има нещо друго, което топли. Елече. Между другото, още не съм го слагал. Ами супер. Хока UTMB финишер. Пак съм аз. Решихме да направим едно бързо възстановяване. Височинно възстановяване. Да ви казах чао, но съвсем очевидно е, че никак не ми се иска да приключва нито приключението ми, нито тръгването ми към България. А сега малко бонус кадри от другата страна на Мон Блан, от италианската част. А ето ми момчето, което се любува. Лепето на Мон Блан. Ще го обърнем. Двамата сме с елеците финишер. Направихме. To the top of the mountain, we're heading home. To the top of the mountain, 'cause here down low the sun ain't shining no more, shine no more. Unlike the top of the mountain, we're heading home. I can oh hey oh to the top of the mountain hey oh hey oh to the top of the mountain hey oh hey oh to the top of the mountain hey oh we're heading home.